Здравейте хора, аз съм Ники. И това е една кандидатура за Домкрат и сега ще ви покажа какво съм направил. Първо да почнем от тук. Направя тук една ферма за крави, нищо особено. Сега да преминаваме към друго. Това е автоматична ферма за кокошки. Нищо няма. Ето тук са кокошките, но така едно мостче. Доста яко се получи мостчето. Един път. Така, това е една къща. Всъщност доста яко се получи. Ме кефи. Така, отвътре да видим. Ви покажа там как изглежда отвътре. Ето така. Не съм и много безавел, но горе-долу. Тук имаше цветя, но нещо няма сега. Така, лампи, тук съм ги светвал. Тук е нещо като тераска, но пък балкон, нещо такова. Сега да видите тук едно езерце, дървета това съм посадил. И тук виждате тази къща и това е надолу за честрума. Според мен честрума се получи най-хубаво. Така влизаме. Ето го как излезе честрума. Има фреймове, в които не са сложили айтами. Ето това е ферма за диня долу. Много яко се получи. И тук една кабина. Сега ще ви покажа как изглежда долу, също доста яко става. Така тук има един чест, който събира на ръководството, но в момента не е. Така. Ето, доста яко се получи. Ето така. Лично моят дизайн е това. Много яко. Сега ще излезем навън. И покажа още нещо. Ето. Енчантинга. И това е бикън, който направих. Опа, тук има брешка. Нищо, ще да отправя. Така. Опа, нищо. What the fuck? Така. Това е кандидатурата. Казвам се Николай и съм на 14. Играя Майнкрафт от 2 години. Надявам се да ви хареса и да го приемете. И чао!